Най-предпочитаните имена при новородените момчета са Александър и Даниел. Веднага след тях се нарежда името Виктор. Първата десятка на мъжките имена се допълва от Кристиан, Никола, Георги, Мартин, Борис и Теодор. При момичетата обаче най-предпочитаното име е на римската богиня на победата, а именно Виктория. На второ място се нарежда Габриела, Никол и Рая. Другите най-често срещани имена са Александра, Мария, Йоана, Магдалена и Симона. Дали съвременните имена измесват традиционно българските и дали се влияят родителите от любим изпълнител или герой от някой сериал за избора на име на своето дете, вижте в следващата анкета. Според вас съвременните имена измесват ли традиционно българските? Ами имаше период, в който ги измесваха, обаче като че ли напоследък почнаха да се връщат българските имена, поне така по статистиката, четем повестниците, като че ли се завръщат българските имена. По-младите момичета, около 25 години, просто харесват такъв тип имена. Но ние малко по-големите, по-старото поколение, нали, си харесваме Николай, Екатерина, Самуил, Калоян. За мен това са типични български имена, които трябва да държим на тях и да запазим традицията, бих казала. И нормално с развитието и на технологии, на всичко, и имената на децата са в крачка с новото време. За любим изпълнител не знам, но от така си известните холивудски имена или познати на света, да. Традиционно българските ще си останат завинаги. Те са просто подходящи във всяко едно време. И в миналото, и за сега все още са актуални. Моето дете се казва Александър. Едно типично име. Не мисля, че изместват. Даже може би има тенденция към завръщане на някои по-стари имена, като Димана, примерно. Това е което се сещам в първия момент. И някои традиционни Георги, Иван също все още са си популярни, но може би нещата в момента са 50 на 50. В статистиката попарат 21 новородени с по две собствени имена. В крайна сметка децата кръстени с първата буква от азбуката са 206. 466 пък са имената, които се срещат само веднъж. А въпреки това традиционно българските имена остават най-предпочитани.